Заповядайте, при нас да опитаме заедно сега. Добре? На здраве! Благодаря ви. На здраве! На здраве на всички! На здраве! Много интересен аромат. Колегата е създател на сорта. Той е хибриден сорт. Благодаря ви. Смятам, че има бъдеще. Казвам ви, че с повишена устойчивост на ниски температури нашия регион Северна България се явява лимитиращ фактор на ниската зимна температура. Периодично на 4-5 години падат температури в порядъка на минус 20 няколко градуса, които са фатални за европейската лоза. Това ние по пътя на междуведомствената хибридизация сме създали нови сорти, които да са устойчиви на този фактор. И при такива ниски. Този сорт издържа до минус 25-6 някакъв проблем.